възможно сте за един хороскоп, ако мога така да се изразя. Така ще те изглежда база коня на ракет на Зърт от 2000. Точно така. Иначе, фронтендър, т.е. основната част на сайта, както вероятно е някакъв период. Явно има календар тук, има календар, в който ние показваме текущите, а съответно виждате, че по дни може да се заведе по месеци и да се върне назад колкото трябва в момента. Не, това е една база ли, т.е. реално фронтпейдж за резултат? Да, абсолютно една база, да. Пак ви казвам, искам и се да ви кажа и какво стои за това нещо, тъй като стои един клъстър, който ми отне доста време и на база на опита на други проекти, които са имали пикове на товарване, тъй като виждате, че ние работим основно телевизионни продукции. Особеното в телевизионните продукции е, че когато имаме анонсиране на сайта, имаме огромни пикове на товарване. Само ще ви дам един пример, не с сайта на BTV, принципно с такъв тип сайт. Колегите споменаха, че в изборите 51 000 юзери са отворени. При пикови натоварвания в телевизионни предавания достигат до 120-130 000 човека, които едновременно отварят и започват да браузват. Именно поради тези пикови натоварвания ние натрупахме доста опит за това как можем да балансираме това натоварване и всъщност юзерите да получават заявките си. Защото ако не ги получат, почва едно кликане и оттам нататък стават детските градини. Спорта е секция, която също би ти дава новини. Тук интересното е, че ще видите до борение реално утре, други ден или по-други ден ще излезе, ще излязат нови функционалности, които ще бъдат много интересни, свързани с бъдещи събития. Предаванията, ще обърна внимание само за предаванията, тъй като това предоставя много възможности на продуцентите. Какво имам предвид? Реално всеки продуцент има достъп до този панел, който желая, разбира се, ако ви желая да прави BTV. И може да определи кои си функционалности иска да използва. Тоест, при Слави конкретно има билети, други предавания, съответно няма билети. Има екип, някои от предаванията не си показват екипа. Има галерия, която съответно е с контент, който е качил самия екип на предаването на Слави. Тоест, тук има съвсем отделна система, която работи с външните продуценти на BTV. Им дава възможност и предполагам, че с времето все повече ще използват тези функционалности, защото да си признае честно, за момента не се използват толкова активно. Те реално имат възможност да правят доста повече неща. Предполагам, че ще им трябва време просто 2 месеца, не е толкова лесно да мине това. Съответно, все пак сайта е телевизионен и е съвсем нормално да има и през седмицата. Акцентите, които са им, сериалите, които са, съответно за тези филми, за които има информация, може да се види допълнително снимки, ако има трейлър, има възможност да се види трейлър и така нататък. Програмата, сравнително стандартна опция, но бих казал, че има примери за много добра реализация и за много лоша. Тук основното за нас беше следното, да покажем какво се дава в момента и да имат опция зрителите, по-скоро потребителите, лесно да стигнат опцията гледане на живо. Тоест, ако в момента нещо ви интересува, веднага могат да го видите. Фензоната също е огромна като разработка, тъй като тук съвсем скоро ще бъде вързано разплащане, в момента чисто логистично се приготвят някакви неща и ще можете да си поръчвате всички любими неща за BTV. Съответно, дали сме заявка за download, т.е. тапети, скрини, сейвари, картички и всички добри неща. И също една интересна и много посещавана секция е децата на BTV, тъй като хората са много тук избрахме разделени по предавания и съответно някаква информация. Не знам дали вярвате, но сте доста посещавана секция, хората са интересни от BTV. Видеото вече минахме през него. Мисля, че това мога да кажа, ако имаме някакви въпроси.